първата международна среща на партньорите в проекта Млади европейци за смислени решения по програма Еразъм Плюс, дейност стратегически партньорства, ще се проведе тази седмица на 3 и 4 декември. В срещата участие ще вземат и представители на Сдружение Младежки глас. Това ще е темата на нашия разговор сега с Сибил Бойчев и Антоанета Николаева, които по традиция ни гостуват всеки понеделник в рубриката Младежки глас за вас. Здравейте! Здравей! В началото на нашия разговор да започнем с това, че получихте покана в рамките на това събитие да направите презентация на тема Алтернатива на безработицата. Разкажете за това. Всъщност идеята е представителите, които ще дойдат на съответното събитие, да придобият малко опит и за това как работят НПО-тата в нашата страна, какви дейности извършваме. Проявиха интерес специално към нашите дейности и затова смятаме да им изнесем точно тази презентация. Тя ще бъде съответно на английски език и затворена за граждани, но въпреки това ние ще изнесем още един път на български в събота. Поканата дойде от Английска гимназия Гео Милев, като идеята им е да разнообразят малко програмата на гостите. Целта е да бъдат изведени от училищната среда, т.е. среща да не се проведе само единствено в рамките на училището, като по този начин гостите ще имат възможност да се запознаят и с дейността на НПО-тата в България, да видят какви дейности извършваме, какви резултати постигаме, като те самите са проявили интерес към подобен вид изява. Каква е целта на тази презентация? Целта на презентацията е не само изобщо на дейността на сдружението ни като цяло, е да развенчаем мита, че трудът, който едно лице полага, може да бъде само наемен, т.е. да бъде полаган само единствено в полза на работодателя, съответно по трудово или служебно правоотношение. Всъщност, както всички знаем, особено болезнен в наши дни се оказва проблемът с така наречената младежка безработица, която е заложена като приоритет не само на национално ниво, но и на равнище на Европейския съюз. Целта ни е да покажем на лицата, че освен предоставянето на работна сила, те могат да инвестират и в своя собствена дейност, като особено сполучлив вариант в тази насока според нас е заемането на слабо разработените до момента ниши, като например участие в доброволчески акции или сдружения, които се занимават с така наречената обществено полезна дейност. Ние смятаме, че в тях лицата също могат да открият своето амплоа. Според нас не е правилно разпространено схващането, че юридическите лица с нестопанска цел следва да бъдат възприемани само единствено като допълнителна дейност, която лицата могат да извършват като нещо допълнително, като допълнителна заетост. Ние считаме, че страничните занимания могат да се превърнат в главен източник на доходи за едно лице и в негова основна професия. Именно поради тази причина, според нас, включването в инициативите и мероприятията, организирани от такива неправителствени организации, каквато е нашата, освен всичко друго, спомагат за развиване на потенциала, заложбите, таланта на младите хора, дават им поле за изява, за да покажат те своите възможности тогава, когато липсват други алтернативи за заетост. Всъщност, вашата идея е да презентирате и занапред алтернативата на безработицата. Да, понеже срещата, която ще бъде проведена в този четвъртък, ще бъде затворена за граждани. Смятаме, че това е едно интересно нещо, което би предизвикало интереса на гражданите. Планираме да изнесем тази лекция в този не формат, само че на български, под формата на дискусия и тя да бъде вече отворена за гражданите. Аз ви благодаря за този разговор и ви пожелавам успех. Благодарим.